Здравейте! Добре дошли на четвъртото издание на София Up, платформата за срещи и вдъхновение и сътрудничество между предприемачи, експерти, хора с идеи, които искат да допринесат за развитието на предприемаческата екосистема в България. А и не само, за развитието като цяло на младите хора и на хората с страст, идеи и желание да създават красиви неща. Преди да представя днешните ни гости, да благодарим на всички партньори, които правят едно подобно събитие възможно. Това, разбира се, са Manager Media, Сцена Централни хали, нашите прекрасни домакини, Fitness и Next Level, UNSS, Coca-Cola и Dolce Gusto, от чието пък продукти може да се възползвате и по време на събитието. Там има напитки, кафе и подобни неща. А пък при мен много се радвам, че днес на това издание на София Up са Ясен и Калина Гешеви, които са хората, които стоят зад Студио Емпатия и много красивият фестивал София Lights. Добре сте дошли. Добре заварили, благодарим. Привет! Преди изключих си Асан или проба. Добре. Май се върна. Проба. Ехо. Оп. Ама не съвсем. Има ли? Нещо случва се. Има си капризи явно. Добре, окей. Аз ще го изключа все пак за всеки случай. Така. Технически вече май всичко е наред, така че продължаваме по същество. Отново да ви благодаря, че сте тук днес. Темите, за които ще си говорим с вас, са свързани с изкуството, с успеха, с идеите, с това да създаваш, да се бориш да направиш нещо красиво и да преминаваш трудностите, които са по пътя на едно подобно начинание. Преди обаче да започнем да навлизаме по-дълбоко в тези теми, все пак да разкажете малко по-подробно за своята дейност на нашата публика, за Студио Емпатия и за София Lights. Добър ден на всички първо. Малко е важно да не извините, ние обичаме седиме зад кадъра и не обичаме да сме в публичното пространство. Общо взето това, което се случва сега, е много голяма рядкост. Ние обичаме винаги това, което правим да става публично. Нашия живот си го държиме да е личен, но тези прекрасни хора ни помолиха да сме тук и ние имаме история и път голям заедно с тях и решихме да се отзовем. Иначе аз казвам Ясен Гешев, до мен е Калина Гешева и това, което се случва в последните 5 години от нашия живот, е, че въведохме едно изцяло ново изкуство в България, наречено имерсивно светлинно изкуство. Sophia Lights е едно от проявленията му. Говорим за огромни 400-600 декара мащабни светлини инсталации, в които ти влизаш вътре, за да ги преживееш. И общо взето с думи не може да опишеш това, което се случва на живо. Това е нашия път, който вървим в момента. Много сме щастливи, защото това е дейност, в която сме абсолютно независими, няма регламенти, няма правила и можем да експериментираме на максимум и създаваме нови технологии, за да правим това нещо. Това е най-кратката версия на това, което правим в момента. Добре. София Lights наистина е изключително интересна и въздействаща идея. Как стигнахте до нея? Аз пак ще кажа как стигнахме до нея и сега се опитвам да намеря любезните думи, с които да го обясна. Но общо взето се уморихме от всичко, което се случваше преди това в предишните ни дейности с стенописи, с реклама, с консултация на градове, как да се развиват и така нататък. Защото в един момент разбрахме, че колкото и да се опитваш да образоваш едни хора, те се сменят на всеки 4 години и започваш от начало. И бяхме такива, трябва да създадем нещо, което го искаме, което го няма, което няма кой да ни контролира. И плажувайки на Корфу, се сетихме, че всъщност си представихме плажа на Корфу целия в светлина и оттам се стартира всичко.
а може ли, а това как ще стане, а ако направим онова или трето, ма ние луди сме. И лека по лека започнаха да се случват нещата по много приятен начин. Даже те избухнаха първата година, ние не очаквахме степента, в която ще се случат. И така. Аз тук искам малко да допълня ясен. Старта на София Лайт всъщност беше доста преди да започне София Лайт, защото ние години няколко прекарахме, в които си мечтаехме да направим тая стъпка с това начинание. И така се случи, че направихме един арт-проект, част от Urban Creatures, където имаше светлина. Той се казваше There is Light, 2016 година. И всъщност това беше първият път, когато се влюбихме в това изразно средство. Да, това беше много специален момент. От там всъщност тая нишка тръгна по някакъв начин да се развива и доведе до това да стартираме този проект и да ставяме сега световно известни артисти в центъра на София. 2016 година затворихме минус второ ниво на паркинга на метрото на Цариградско шосе и го превърнахме в храм. И беше абсолютна идиотия. През цялото време се съмнявахме. Заедно с нас му работихме тогава и нашия екип с бранда Urban Creatures. И в един момент обаче, в момента в който сглобихме всички елементи, светлина, музика, картини и пуснахме музиката, и седяхме с нас и 40 минути се прегръщахме и ревяхме. И бяхме такива, брато, какво се случва, какво ни става. Беше много странно, няма да ви може. След това влизаха някакви хора вътре и ни прегръщаха без да ни познават. Аз не съм много за прегръщане, особено в тъмното. И в един момент бяхме такива, нещо се случи. И това, което се случи, разбрахме, че сме открили ново изразно средство по един абсолютно интуитивен начин и докосваме тема, която е много важна. А именно темата за това, че живеем в един ужасно корумпиран свят. И не говоря за политическата измерение на думата корупция, говоря за от гледна точка на личните преживявания на хората. За това как хората бавно и полека изгарят отвътре в едно rat race, на английски думата, в едно състезание, което няма край. И че всъщност имат нужда от статика, от спокойствие, от духовност и от осъзнатост. И бяхме такива, това как така, ние, защо ние, какво правим, обаче много ни влечеше. И всъщност 2016, като започнахме, 2017 в Стара Загора го направихме още веднъж за 140 години от боевете при Стара Загора, една светлина инсталация гигантска. Тогава разбрахме, че градоманията ни се отдава, защото дойдоха от град Самара и казаха, ние трябва да се учим от вас и ние бяхме, ако руснаците има да се учат от нас от градомания, значи нещо май ни бива. И след това вече на Корфу цялата идея кристализира в това да бъде само светлина и да бъде точно такова, да ти кара да спираш на пауза. Не знам дали го имате това усещане, че постоянно тичаме на някъде, дори като се будиш. Да. И ние искахме да създадем нещо, което всъщност те кара да спреш на пауза. За 2 часа, за 3 часа. Между другото, това, което казваш за паузата, е нещо, което аз напоследък доста често си мисля, точно тая гледна точка. С събуждането ние си започваме ежедневието на някакви обороти вече, отваряйки си очите. И напоследък много се старая да си давам време да спра дори за 2 минути, просто да спра, да обърна внимание на нещо. И всъщност едно такова нещо като София Лайтс помага и за този начин на мислене, според мен. Но преди да продължим още с София Лайтс и всичко това, на мен ми е интересна една много тема. Вие и двамата идвате от друг професионален бекграунд. Не искам да влизаме в подробности за какво сте работили, какъв ви е бил пътя преди това. За мен е много важна темата, тъй като тук в публиката има млади хора, които най-вероятно се чудят как се предприемат стъпки, как се предприемат рискове, как се взимат малко по, да кажем, нелогични решения, ами емоционални и на базата на страстта, която носят в себе си. И двамата спирате да правите това, с което се занимавате и взимате завой към нещо, което ви влече вътре във вас. И ми е много интересно да разкажете за тази крачка, кога идва момент, в който осъзнаваш, че трябва да спреш да си в месомелачката и да направиш тая крачка. И какви са рисковете? Аз ще започна сега и първо ще кажа, че това всъщност е основната причина да сме тук, защото ние наистина не обичаме да говорим за себе си, обаче аз станах преди 2 дни на 47 години и седа вкъщи, имам 15 годишен син, който ще стане на 16 години.
всеки път в екипите ни има деца, които започват с нас за първи път да работят. И след това променя и се живота и стават световни шампиони по едно, по друго, по трето. И в един момент си дадохме сметка, че имаме един талант с Калина и то е да създаваме начин на мислене. Изключително важен талант. И когато хората приемат този начин на мислене, без значение какво се случва с тях, те успяват. И всъщност това е основната причина да дойдем тук, защото аз съм сигурен, че както и ние, така и много хора в момента, както ние в миналото, в един момент човек си задава въпроса: добре, бе, нямам парите, нямам образованието, това в университета е смях, не го разбирам, те не ме разбират, за нищо не става. Какво правя от тук нататък с живота си? Как правя тази крачка, за да стана успешен човек? Сега ще чуете две версии, моите и на Калина, за това как става тази крачка. Ще й дам думата на Калина първо и после аз ще говоря. Само една идея по-близо микрофона. Да, при нас пътя е малко различен. Аз всъщност връщам малко предистория. Много дълго време се занимавах с маркетинг и реклама. Бях на много високо ниво специалист в тая работа в България. И не само в България. И в един хубав ден просто казах: това повече не го искам за себе си. Основната причина да реша, че искам да направя тази промяна, т.е. те са няколко, този комплекс от причини, но една от основните беше, че в корпорацията, в която 2016, между другото, точно когато правихме София, събитието в тунела с нас, There is Light се казваше то, тогава бях на някакъв вододел такъв, в който осъзнах, че всъщност искам да разполагам с времето си и с себе си. Бях на такава позиция в корпорацията, където другите разполагаха с моето време. Събуждаш се в понеделник сутрин, отваряш си компютъра и виждаш как календарът ти за седмицата започва да се запълва и остават някакви промеждутъци по 30 минути тук и 30 минути в петък. Свободно. И ти не си сложил нищо в този календар. Не си сложил в този календар, той вече е пълен. И това много ме напрягаше психически, физически и всякак си. А в същото време ние тогава правихме този арт-проект като някакво странично занимание, като хоби, което то още не беше осмислено като същинското ни занимание, с което ще изкарваме парите и живота си, ще фокусираме върху него. И всъщност в един момент просто си казах: аз не искам повече така да живея. Въпреки че бях на топ ниво наистина в това, което правих, и го правих много добре и изпитвах голямо удоволствие от работата си. Но тая компонента беше нещо, което ми объркваше тотално психиката, физиката и всичко по това време. И просто се хвърлихме в дълбокото. Кажи истината, всъщност. Аз имах и нещо като бърнаут. Бях достигнала до тая точка тялото ми отказа. 3 месеца трябваше да лежа вкъщи и не можех просто да стана от леглото. Без никой да разбере какво е. Общо взето, ние на всякакви прегледи и нищо не стана и накрая отида на иглотерапия и стана ясно, че чакай, че трябва да говорим по правилния начин. Предизвикателствата бяха толкова големи, че в един момент се оказа, че само иглотерапията може да ти помогне. И тогава в един момент взехме решение, това няма как да продължи да бъде по този начин. Дали сега работя по-малко, отколкото тогава? В никакъв случай. Дали ми е по-лесно сега? В никакъв случай. Дали ми е по-сигурно в момента? В никакъв случай. Дали бих се върнала назад? В никакъв случай. В смисъл категорично. Защото тая компонента на това да си свободен явно за мен е била ключова и аз просто не съм го осъзнавала. Но в момента, в който го осъзнах, и нещата се случиха по правилния начин. Така че не е някаква много бляскава историята за това как човек, като мен, например, моята лична история, как се стигна до този момент на драматична промяна в живота ми, но така изглежда в действителност. Тоест не е било нещо, което един ден ти е щракнало копчето, ами по-скоро нещо, което се насъбирало и в един момент си дала сметка. По някакъв начин не искам да хуля корпоративния свят или по някакъв начин да казвам, че това е нещо лошо или нещо такова. Това просто не е нещо за мен. Да. Аз много дълго време, цялата ми кариера преди това бях работила в посока да се развивам в тая среда.
но просто в един момент осъзнах, че това не е моето място. Сега съм един щастлив, преработен човек по друг начин. Ами това е страхотно. Аз точно за това искам да говорим на тая тема, защото и предварителния разговор и преди няколко дни с Ясен, като се чухме на рождения му ден, говорихме точно за това, че е много важно хората да знаят, че опции има. И че ако не се чувстваш комфортно в дадена среда и ситуация, има стъпки, които можеш да предприемеш. Истината е, че нямаше да можем да правим това, което правим сега, ако не ни се беше случило всичко преди това. Това е очевидно, нали, че трябва да натрупаш някакъв опит, някакъв бекграунд, някакви преживявания да ти минат през главата и предизвикателства и трудности, за да стигнеш до този момент, в който то е малко като да седиш на ръба на басейна и да се упражняваш на сухо да плуваш и в един момент се пускаш да видиш какво ще стане. Да. И аз бях стигнала явно до този момент, където просто трябваше да се пусна. И за радост до тук нещата върват добре. Но това е нейната версия. Това е нейната версия, да. Моята версия е, че аз от ден 0 знаех, че не ставам с корпорациите. Те ме гледат, аз ги гледам и не се получават нещата. Калина се шегуваше, че мен на вратата в МТЛ няма да ме пуснат да влезе още. Просто моят профил е такъв, че последния път, когато работих в голяма компания, сънувах 2 години как убивам шефа си всяка нощ. И то си беше ясно, че не съм за там. После разбрах, че имам такъв neurodivergent профил ADHD, това преди 3-4 години го установих, и че хората като мене не могат да виреят в скучни и нестимулиращи съзнанието. И твърде структурирани. Не, структурата не е проблем. Проблем е, че не можеш да живееш в умаята на средностатистическата клишираност, която се наблюдава в корпорациите. Където като отидат на тимбилдинг на 8 декември и примерно говорят половин година за това, нашето ежедневие в момента е такова, че ние си мечтаваме за скука. Тоест, това е нещото, което ме стимулира мене. Не знам дали знаете ADHD какво значи. Това означава, че черният идеал на мозъка не е достатъчно стимулиран с допамин и съответно дали ще се биеш по улицата или ще си образува скандал или някакъв невъзможен поред, който ще те фалира 4 пъти. Това те стимулира и така да си жив. И съответно, когато отидеш в среда, която е клиширана, организирана и подредена, ти имаш чувство, че заедно с паяците, заедно... Това е темпото, с което се случват нещата. Абсурдно. И беше ясно, че не съм за там. Въпреки, че работих последния път, когато съм работил в корпорация много отдавна, преди 20 години, беше в най-голямата, най-добра и най-динамична рекламна агенция в България. New Moment, New Ideas Company. И там истината е, че първите 2 години от престоя ми там научих невероятни неща, които всъщност кликнаха и всичко се случи заедно. После се разделихме, аз започнах да създавам почти самостоятелно проекти като Urban Creatures и други проекти, времеизмерване се занимавах и така нататък. И в един момент натрупах достатъчно знание и опит за това как да оцелява сам, защото това е всичко, което плаши хората преди да направят крачката. Те си задават въпроса, хубаво, аз се забавляваме как се храня. И тази бариера всъщност е най-основното нещо. Ние тогава с Калина си казахме, стихме си ръцете и си казахме, чакай сега ще направим следната схема. Ти си в голямата корпорация, взимаш дебелата заплата, но ти се разказва играта, аз обаче съм тъп и луд и ще се опитам да го направя този бизнес сам. Ама той никой не е правил бизнес с графити, окей. Той не стана, но променяхме света. То даже Калина в един момент беше ти въртле, обърка нещата, опитва се да променя света, не да правиме пари. Викам, да, правилно. По-странното беше, че успявахме с монументалната стенопис да променяме света, защото някоя стена, като избухна, примерно Дядо Добри, и това 4 години подред получаваш медийно внимание от стотици хиляди, даже милиони хора. И почва да те търсят разни интересни имена, големи от вестници, фундации и други работи, което ние винаги отказвахме. Мисълта ми е, че това е един процес, в който ние работехме като тим през цялото време, за да точно да махнем този прак на окей, ние се забавляваме как ще се храним. И целият ни разговор от тук нататък някакси се надяваме да бъде в посоката какви са инструментите, които са ти необходими, за да преминеш през този процес, защото той, когато не си го започнал, изглежда невъзможно труден, но в момента, в който придобиеш един мисловен инструментариум, всъщност процесът става изненадващо неизбежен да успееш. И точно и затова такава тема избрахме на този разговор,
Защото когато имаш цел, когато имаш експертизата или трупаш експертизата и имаш волята да го отстояваш, успеха е абсолютно неизбежен. И повече хора казват, добре, окей, това са някакви клишета от някакви успели хора там, които седат и ми говорят по микрофона, ама те не знаят аз какво правя и колко ми е трудно на мене. Не е така. Истината е, че както има цивилизация, тия принципи са си тези, те си седат и всички хора, които успяват благодарение на точно този начин на мислене. Всъщност, едно от нещата, които ти ми спомена и даже ми изпрати да се запознае малко повече е начина на мислене, майндсета, който вие двамата ми сподели, че имате и практикувате NLP. NLP-то е част от инструментите. Да, но той е един от инструментите. Ако искате, разкажете малко за него. Аз добих бегло представа от това, което ти ми изпрати като материали, но според мен е интересно да споделим и на публиката какво представлява това и как вие го вплитате в своя път и формула за успех. Първо да започна с малко история, защото NLP какво значи? Това значи невролингвистично програмиране и никога нямах представа какво значи, докато един приятен човек, мой братовчет, не каза, ти си страшен идиот, ела аз се сертифицирам тук на един курс, ела да ги шашарди с хората. И аз отидох на този курс и резултата беше, че започнах да правя маркетинга на човека, който е вкарал това нещо в България, без да знам за какво става дума. И тя е много дълга историята, но ще ви разкажа накратко какво означава това. Това е модел на поведение и мислене, който ти позволява да анализираш средата около себе си, да откриваш успешни модели на поведение, в каквото измерение искате успешни модели, след което да ги деконструираш и да ги вграждаш в себе си, така че инстинктивно да ги използваш. И в NLP-то се казва, че има вътрешна и външна комуникация и всъщност се казва, че човек през цялото време трябва да бъде в режим на това да препрограмира себе си. И това беше първият път, в който след много години на неуспехи и вътрешно напрежение, работейки за този човек, започнах да използвам тези методи и модели и постепенно възвърнах увереността си, която беше пословична, като бях тинейджър. И бях такъв, окей, това работи. И всъщност не беше само NLP-то, но стъпка по стъпка ние влязахме в калина в един процес на събиране на модели. Той стана обсесивен даже за нас, в който всъщност ние преподредихме целия си живот в това да се учим постоянно. И тук влизаме в тази част, в която в този текст, който си споделихме по-рано, и който се надявам сега да споделим на хората, понеже тази тема е безбрежно голяма, да споделим само няколко основни стъпки, които просто да ги вкарат в процес. Първата стъпка е да осъзнаем какво е това образованието. Какво е това, особено в България. От детската градина, през основно училище, гимназия до университет и да осъзнаваме, че то почива на модели и рамки, които вече ги няма, които са нерелевантни към света, в който живеем. И че всякаква надежда, че ти излизаш от тази система и си годен за нещо, не съм сигурен за медицината само дали не е валидно, но за останалите неща не съм много убеден, че има шансове да успееш. И когато Калина има една много интересен за полуразпада на знанията. Разкажи го, една много интересна. Той е термин, измислен от един американски икономист през 60-те години, доста старичък, но всъщност все по-актуален, така наречения полуразпад на познанията. Както се разпадат химичните вещества в природата и така нататък, по същия начин е измерено за колко време знанията в дадена сфера, област на познание, половината от тях стават вече ненужни, променени и трябва да се обновят. И това темпо на полуразпад се е ускорило до толкова, че има сфери на познанието, например в инженерните науки, където преди 20 години времето за полуразпад е било 18 години на познанията, сега е 18 месеца.
Тоест ти сега, завършвайки, да кажем, даден курс образователен или степен в университета и така нататък, след 18 месеца половината от познанията, които ти си натрупал в този период на обучение, вече не са актуални. И това е много шокиращо. Това е малък шамар, който получавам в момента. Това е много шокираща информация, която обаче всъщност, ако човек се вгледа в собствения си живот, всеки, нали, в неговата си сфера на познание, някак си започва да си може да си отговори на въпроса защо се усеща, че всичко се забързва. Ей, за това. Защото толкова бързо се обновяват познанията, благодарение на новите технологии, благодарение на това, че толкова бързо можем да споделяме информация вече, че практически този шаблонизиран термин обучение през целия живот, който HR-ите много обичат да използват и така нататък, който повече хора си казват, не ме занимавайте. Всъщност, ти не можеш да живееш, не можеш да оперираш в обществото, ако не си непрекъснато в обновяване на знанията си. Да. А това изисква усилия. И това е изморително. Това за те, което си говорихме, че ставаш от сутринта и почваш нещо да те дърпа живота, всъщност това се случва наистина. Аз имам близки, които са преподаватели в университет медицински в Щатите. Те всяка година, преди да започнат лекциите към студентите си, трябва да седнат и да си напишат наново целия лекционен цикъл, защото от предходната учебна година до настоящата учебна година познанието, те преподават фундаментални биологически науки. Медицина. Медицина. В смисъл, не сме се променили като хора за 4 години. Толкова много нов ресърч е излязъл и нови данни и познания, че те на практика трябва да седнат и да си пренапишат наново целият курс с лекции. И сега си помислете в България какво се случва. Да, но между другото това е нещо, което съм чувал от лекари, че те постоянно в медицината всъщност нещата вървят, излизат нови изследвания, излизат нови резултати и се променят практики постоянно и ти, за да бъдеш действащ активен лекар, постоянно трябва да четеш и да учиш и всъщност дори хора, които имат страшно много опит зад гърба си като специалисти, продължават и до ден днешен, за да практикуват. Но не всички. Да. Не всички. И другото, което е интересно, сега си представете каква е разликата между нашата образователна система и децата, които са отраснали с достъпа до информация. Те не познават свят, в който ти не можеш да говориш с хора на другия край на света лайв по телефона. Да. И съответно тяхния модел на мислене е, че постоянно могат да правят всичко с всеки всички говорят перфектно английски преди да са проговорили български, заради съдържанието, което потребяват. И в един момент си го представете как тия деца, които мозъците им са супер будни, търсят през цялото време стимулация и информация, попадат в българската образователна система, която за последно апдейтвала някой учебник 76-та година. И те са не е това моето нещо. И тук идва един основен въпрос, който е следващата точка от нашия текст и то е за така наречения growth mindset, за който супер много хора говорят, но много малко хора всъщност по същество разбират, защото те го приемат като някаква задача, а то не е задача, то е естественото любопитство на човека, което просто трябва да го осмислиш и да го прилагаш всеки ден. И то става по много лесен начин. Например, повечето хора казват алгоритъма, brain rot и така нататък. Не знам дали хората са запознати, но в момента всеки един от нас има на главата си фуния. И в тази фуния влиза информация. И тази информация влиза в съзнанието ни. И само да ви кажа една новина. Преди да влезе Фейсбук в Китай, китайската държава изисква от Фейсбук контрол върху тази фуния. Тоест контрол върху алгоритъма на информацията, как една информация се счита релевантна за дадения потребител. И сега си представете, че вие имате контрола върху тази фуния. Малко хора го правят. И си представете как вместо да гледате допаминово съдържание, което е абсолютно затъпяващо и след 4 часа пред телефона, вие след това не знаете какво сте гледали, си представете как влизате и започвате да следвате съдържание безплатно на някои от топ-умовете в света. Представете си, сигурно знаете кой е Антони Робинс, или Гари Винерчук, или Андрю Хюберман, или разни други хора. И сега си представете как всеки ден
1 час след като този човек се е събудил, записал си е поредното откритие или нововведение за циркадния ритъм, за светлината и серотонина или каквото и да е нещо друго, или за вредата от алкохола, вие получавате това знание. Аз, когато бях малък, ние прекопирахме учебници на английски язик 16-то копие на Xerox. Сега получавате това знание в джоба си моментално. И ако имате осъзнаване на този факт и вие започнете умишлено да си променяте алгоритъма на Instagram, на Facebook, на YouTube, вие все едно през цялото време сте в топ левел университет. И аз продължавам да се шегувам с сина ми в училище и той е съгласен с мене. Викам, тате, махни тата по тия половин час YouTube и ще знаеш повече по дадената тема. И аз наистина гледам учебници, които са писани от хора. Аз съм сигурен, че те са на възраст, но все едно цял живот са седяли пред TikTok. Те са толкова фрагментирани и учебниците не стават за нищо. Ти нямаш контекст, нямаш последователност, нямаш нищо. Най-важната точка е човек да добие този growth mindset. Той да мисли за себе си като компютър, като операционна система, която през цялото време се апдейтва. И един много хубав принцип, който Калина тук казва за радикалната отговорност. Разкажи го ти, бе. Да, в общи линии идеята е, че термина е радикална отговорност. Трябва да придобием, всъщност в основата на предприемаческото мислене, според мен, е точно и това усещане, че ти носиш отговорност и за всичко хубаво, което се случва, и за всичко лошо, обаче, което се случва. Защото, нали, когато потръгнат нещата, дойдат нови клиенти, има хубави сделки или се случи някакво много хубаво нещо, събитие или в каквато сфера, нали, се развива човек, успехите аз съм ги постигнал. С много труд, къртовски усилия и така нататък. Обаче такъв лош късмет, като нещо не върви, винаги някакси другите обстоятелства са виновни. Факт е, че има обстоятелства, които са в голяма степен извън контрола нашия, но изключително важно е човек да разбере, че във всяка една ситуация всъщност той има свободна воля как да постъпи. И трябва да поемаш отговорност и за лошото, когато то се случва. И тогава това действа адски освобождаващо и всъщност добиваш един кураж такъв безкраен, че с всичко можеш да се справиш. И това е в основата на това мислене изобщо в посока непрекъснато да надграждаш и непрекъснато да развиваш и да носиш отговорност за себе си. Защото наистина имаме много примери около себе си с много млади хора, които имат множество таланти, множество, идеи и желания да правят някакви неща, обаче някакси седат и са парализирани от някакъв страх и не смеят и това да поемат отговорността. И всъщност пак да минеме през точките. Първо, осъзнаване, че знания реални не можеш да получиш от системата. Втори път, осъзнаване за това, че трябва да трупаш модели непрекъснато да се самообучаваш и трябва да подредиш така цялата си консумация и потребление на информация, така че то да те зарежда с ценна информация през цялото време, а то става много лесно. Само ще ви кажа, че аз нямах, даже ще шегуваме в семейството, че не съм инженер, въпреки че по диплома съм инженер, но се обадих след първата година на София Лайтс на баща ми, викам баща ми, сега ще пусне сълза. 2 месеца гледах в YouTube електротехника и в момента мога да кажа, че съм инженер. И това пускам сълза. Баща ми е топ левел инженер, който прави, има патенти и създава технологии, които ги няма в света. Да, самопознанието, самообразоването, всъщност за самопознанието, аз лапсус направих, но ние не говорихме за тази част. Като част от механизма за трупане на знания е човек да разбере как собственото му здраве, собственото му поведение му влияе на начина, по който мисли. Как едно парти да отрича с алкохол, какво прави с теб на следващия ден. Ако примерно имаш ADHD като мен, това какво прави с теб и какви са моделите, по които ти функционираш и защо търсиш, примерно, екстремни преживявания, за да се чувстваш жив и това как променя мисловният ти модел. И всъщност това се нарича метапознание. В момента, в който ти започнеш да мислиш за това как мислиш, това ти помага да се настроиш и да станеш машина. Примерно хората с ADHD, те нямат проблем с
хиперфокус. Аз мога да седа една седмица по една тема по 24 часа да мисля и накрая се ражда нещо, което се оценява от първо български университети. Това е пример, който сега няма да ви разкажа точно за какво става дума, но създавахме с Калина един документ за една седмица и половина, който 3 университета в България и БАН го нарекаха докторат. И това е тема, която няма нищо общо с нашата полема дейност. И тук следва още една точка от този списък, за който си говорихме, че в момента в ерата на AI имаме една невероятна възможност да станем експерти на PhD level, само много хора ще подскочат, но пак ще го кажа, за 30 дни. Ако си достатъчно мотивиран, дори обсесивно маниачен в това да искаш това знание, за 30 дни с помощта на AI и това с помощта на AI ти не само получаваш обяснение на нещо, което не разбираш, а ти можеш да получиш лист на научните статии, които прочетеш в оригинал по темата и те да ти бъдат преведени на език за 4-ти клас. И хората не си дават сметка за това. Представете си преди 2000 години какво е било да прочетеш цялата библиотека на Александър или някой друг. Сега можеш да извадиш есенцията само по това, което те интересува от обем, който надминава милиони пъти библиотеката в Александър. Но тук има едно много важно нещо, което аз искам да допълня. Всичко това се случва и е възможно само ако човек има цел и посока. Защото това е другото нещо, което много силно ми прави впечатление в общуването ми с по-млади хора, е, че те някакси нямат посока. Седат и очакват нещо да се случи. Някой да ги насочи. Някой да им даде идея какво да правят. А всъщност това трябва да тръгне от теб самия. Ти самия да тръгнеш и по този път да мислиш за живота си и за това какво искаш да правиш, кое те кара да се чувстваш добре, къде са талантите ти, защото много често има и разминаване. Човек иска да прави нещо, но всъщност талантите му са в друга посока. И това откриване на целеполагане, така да го наречем, на къде се движиш, някакъв вектор трябва да има, тогава тези всички усилия стават много по-лесни. Те дори вече не ги усещаш като усилия, а ги усещаш като просто се движа по пътя си. Да. Добре, ето тук в публиката имаме млади хора. Да се опитваме да систематизираме, да кажем, един модел, в който те да намерят пътя или да си поставят някаква цел бързо и ефективно. Първото нещо, което трябва да се случи, трябва много ясно да дефинират в себе си какво е успех. И сега всички ще кажат, искам като Елън Мъск да имам 817 милиарда и това е успех. И всъщност не е това успех. Успеха за отделните хора са отделни различни неща и това е абсолютно философски дебат, който може да продължи часове. Само ще ви дам два примера. Какво значи Елън Мъск и неговите 817 милиарда? Това означава над 2200 години всеки ден да харчите по 1 милион. Не може да си го представите. Значи от тракийско време ти всеки ден харчиш 1 милион за фрапе. По принцип на мен ми е широко между пръстите. Може да се справиш. Обаче вижте какво. И сега ще кажете, той е щастлив. Не изглежда така отвън. Елън Мъск. Сам казвам, това са негови думи, да не кажете юридически съм подготвен, той сам го е заявил, за да може да издържи с кетамин. Това са негови собствени думи. Кара приятелката си да му връща пари от някакви романтични вечери в Париж с самолета. Това щастлив човек ли? Това успеха ли е? Не, на мен ми изглежда повече успял един гръцки селен, който по цял ден пие узо и седи на плажа си по джапанки и с къси гащи и аз го практикувам този успех. Честно ви кажа, бях изкушен да съм тук по къси гащи и джапанки, точно поради тази средиземноморска и дълбока осъзнатост, която ние имаме тук на Балканите, в интерес на истината ние подминаваме, но тя е много важна. Защото ние дълбоко в себе си имаме вкорененото разбиране, че успеха не е да се пребиеш от работа. Успеха е да имаш един комфортен живот и той да ти позволява да се грижиш за себе си и за близките ти. И тук пак Калина намери една много интересна информация. Кажи, беби, колко пари са необходими, за да спреш да се интересуваш от парите и те да не ти променят живота нататък? Тя е старата информация, бяха около $80,000, с инфлацията вероятно вече са около $100,000 в Америка. На година. На година.
Но истината е, че има едно ниво на финансов просперитет, от което нататък практически не ти се променя драматично усещането за щастие и доволство от живота. Може и мъничко да нарасне или да така, но няма драматична разлика. И сега да се върнем в темата какво е успех. Защото може да се окаже, че успеха е да изкарваш на година примерно половин милион, но да имаш свободата да работиш когато си искаш, с когото си искаш. Защото това е много важно да можеш да кажеш на някой, майната ти няма да работи с теб. Защото когато работиш в корпорация, ти си задължен, колкото и да е противен от срещната страна, да работиш. Ние сега имаме лукса, като дойде човек, с който вибрираме на различни честоти, директно да му кажем, не. Няма как да стане. Имали сме такива примери с милиардни и трилионни компании, които сме просто не. Вие нямате представа ние какво правим, говорим за различни неща, продуктът ще е катастрофа на финал. Няма нужда да си го причиняваме в корпорацията, нямаше накрая ти става лошо и ходиш на иготерапия. Дефиницията на успеха е първата и най-важна стъпка. Аз, примерно, мога да искам се катерач на стени, но с това телосложение хич не ми се получава. Няма как да съм катерач свободен на стени, но мога да съм, примерно, сумист в Япония. Значи, виждаш силните си и слабите си страни, решаваш това, което ти е интересно, кое не и започваш да се занимаваш. Като тук е много важно да се каже, не всички хора имат данните да бъдат предприемачи в истинския смисъл на думата. Защото да си предприемач означава да обичаш да водиш война. Което има хора, които не са създадени. Има деликатни натури, които не са създадени за този начин на мислене. Ние сме виждали такива наши приятели, които тръгват по този път и катастрофират жестоко. Но предприемаческият начин на мислене е валиден дори когато си служител някъде, защото ти разглеждаш себе си като инструмент, в който постоянно се подобрява и постоянно носи благополучие. Така че да дефинираш за себе си философски, на философско ниво, на духовно ниво, какво е това, което искаш да правиш, каква е твоята цел, е половината от пътя. Оттам нататък започнеш ли всеки ден да работиш? То е като ходенето на фитнес. Дори всеки ден да ходиш на фитнес, да не дигнеш щангата, с 10 години само да си отишъл до фитнес, ще направиш страшни крака. Тоест, то е неизбежно, ако ти започнеш да работиш по тази тема, накрая да ти се получат нещата. Тоест за вас успехът е неизбежен? Абсолютно неизбежен е, ако имаш наистина цел и желанието да я преследваш. Защото оттам нататък информацията буквално те залива. Тя седи в джоба ти през цялото време. Сега докато пиеме кафе, информацията за това как да апгрейднеш себе си или ново знание да получиш в джоба ти. Хората не осъзнават какво се случва в момента. Те имат телефони, имат достъп до интернет. Аз шегувах в предварителния разговор, че едно време, когато бях дете, ми трябваше няколко минути да си сваля някоя снимка на гола жена на dial-up. Сега имаме 20 мегабайта в секунда достъп. Представете ли си 20 мегабайта в секунда какво означава? Че звъниш на някой експерт в Австралия, чува с него по телефона, не по телефона, примерно по Viber или по нещо друго, и обсъждате дадена идея, след което започвате да работите. Amazing е. Съгласен съм напълно. И култивирането и, да кажем, тая хубава дума, това да капитализираш тия възможности в своя полза е едно умение, което е изключително ценно. Всъщност по-трудно е да не успееш. Според мен трябва сериозно да се опитваш да не успееш. Да, то е неизбежно да успееш, защото ако ти изпълниш само... Искам още нещо да кажа, защото хората сега вие ги говорите тия работи. Искам да ви разкажа един пример, математически пример. За това колко е неизбежно да успееш. Представете си, че всеки ден, в който се събуждате, вие само 1% се подобряват. Само един. Сега ще ви го кажа като формула. Това означава, че в края на 365 дни вие сте 37,8 пъти по-добри. Давате ли си сметка? Значи, ако сте вложили 1000 лева, 1 милион сте вложили някъде, сте инвестирали, представете си в края на годината да имате 38 пъти повече, 38 милиона лева. Това се случва, ако само 1% всеки ден подобряваш. А 1% никак не е много. Никак не е много. И всъщност това осъзнаване е ключовия момент за този growth mindset. Че всъщност това не е някакво... Повечето хора го възприемат това като някакво сизифово усилие. Не е лишено от усилия,
Но въпросът е, че най-важното нещо е постоянството. Всеки ден да си мъничко една стъпчица напред. Една статия повече да си прочел, едно видео повече да си изгледал, една книга повече да си разгърнал, някой разговор повече да си провел, един телефонен разговор повече с някой потенциален клиент или в смисъл, много дребните неща в един момент се натрупват Акумулирани. и се получава, в един момент обръщаш се и си кажеш, аз не мога да повярвам къде съм стигнал. Неизбежно е, хора. Наистина неизбежно. И тук има един блокаж, който блокаж, да, ама аз това не съм го чул, да, ама аз не го знам. И ние, когато започнахме да правим в началото Urban Creatures, много се смеехме на един виц, който беше, можеш ли да свириш на пиано? Не знам, не съм пробвал. И ха-ха-ха, това е абсурдно, нали? Обаче истината е, че той не е виц, той е всъщност супер дълбока философия и в изтока го наричат философията да запазиш ума на начинаещия. В смисъл, ако ти кажеш не мога, не съм учил и не знам как става това, ти сам се самоблокираш. В момента, в който кажеш Копале, аз не съм ги пробвал тия неща, ама що па да не мога. И всъщност лека по лека започваш и това става. И сега искам да ви кажа нещо много странно. Скоро Министерство на културата обяви някакви промени в законите, ще искат, който за да си артист, трябва да си хем учил за артист, хем да имаш опит. Едновременно и двете неща. И това е скандално. По принцип, сега няма да се влизам в тази тема да го обсъждам, но ми направи впечатление, докато го проучвах, започнах да гледам, добре, колко хора от успелите по света артисти са учили за артисти. Сега ще паднете. Само ще ви казвам имена. Кърт Кобейн, Никола Тесла, Масив Атак, Захари Стоянов. Никой не е учил за това, което прави. Габриел Марсия Маркес. Не. Куентин Тарантино. Всъщност огромната част от истински талантливите, истинските иноватори, те никога не са минали през академичната среда. И в доказателство на това ще ви кажа нещо друго. Правен експеримент за гениалност на хора. На деца от детската градина до хора в университета. Знаете ли кои са най-гениални? Децата от детската градина. Защото нямат boundaries, те нямат граници в това, което правят. Тоест, ако спреш да си кажеш, мен не ме бива, не става, това между другото най-голям проблем, има соца за това нещо в България. И моят дядо го казваше, човек трябва да се простира от там, докъдето стига погледът му от камбанарията. И аз му отговарях, да, и още трябваше кой има външни туалети. По принцип, да. Да, не става. Тоест, ако ти не се самоблокираш и нямаш вътрешни ограничаващи убеждения, това е термин от NLP, ти си limitless. Много често съм си мислил за детското любопитство и момента, в който го губим и как трябва да се стараем да не го губим никога. Да, и сега ще ви кажа кой го е казал това, един велик човек, Стив Джобс. Stay young, stay foolish, stay hungry. Добре, всички тези неща ги пренасяте в това, което е София Лайтс. Но все пак по този път, който сте извървяли, за да може вече пето издание на това красиво нещо да се случва, ти го нарече навигиране в джунгла. В разговора, който водихме. Сега в главата ми минават милиони идеи как да не обидим този, да не обидим този. Не става въпрос за конкретни неща, по-скоро как се справихте с факта, че има проблеми и препятствия, които изобщо не сте си помислили, че може да има, и как това всичко, което говорихме до момента за growth mindset, за неизбежността на успеха и така нататък, ви е помогнало все пак да ги прескочите? Ще ви кажа едно нещо, най-важното нещо, най-големият проблем, който имаме с Sophia Lights. И то е, че ние не искаме да сме в публичното пространство и да обясняваме какво правим. По-безопасно е. Може би това е нашия проблем, защото знаете, че ето в момента има ужасно много хора, които са смазани под публичния хейт и те просто куитват това, напускат това, което правят. И ние не обяснихме защо го правим и какво е Sophia Lights. И съответно, ние не обяснихме, че това е проповед. Не обяснихме, че това е спасение на душата за хора, които са сложни. Знаете прословутата приказка, че сложните хора се радват на простички удоволствия, простите хора на сложни неща. И ние правим нещо за сложните хора, които се радват на простичките удоволствия и разбират защо е хубаво да си селени в Гърция. И всъщност оказа се обаче, че подценихме колко много хора нямат изграден стереотип в главата си за това изкуство, което ние правим.
Имаме буквално хора, които влизат и не разбират за какво става дума. И същевременно те стават все по-малко и по-малко и същевременно има хора, които седят по 4 часа вътре, ни прегръщат и ни благодарят и плачат, че децата са могли да го видят. И ние подценихме този момент. И какво означава подценяването и какво има общо това с разговора? Защото всъщност българина, първото му културно преживяване е панаира на село. Той е свикнал да влезе в едно пространство и да започне да брои колко интересни отделни шатрички, палатки има и да има храна и бира. И в момента, в който ти го лишиш от храната и бирата, и му създадеш цялостно преживяване, и там няма весела музика, има арменски дудук, и му създадеш дзен обстановка, като в храм, той гличва. Огромна част от българите гличват, те не знаят какво правят там. И казват, аз бях 10 минути мине, ако искаш 104 часа. Но и всъщност това беше нашето подценяване. И в момента използвахме всички тия модели и за себе си, и за публиката, за да можем да им обясним, че това е различно, то не е за всеки, изисква да си преминал през определени вътрешни предизвикателства, за да можеш в един момент да оцениш тишината. Защото когато си малък на 18 години и бушуват хормоните, тишината е последното нещо, което искаш. Но в един момент, като станеш на 45 и вече няма сила да станеш и както казваш, един пич изяждам спагети, чини и се събуждах в смолук, това вече си на етапа, в който ти искаш тази тишина. И всъщност това ни беше огромното предизвикателство, което продължаваме да решаваме и ние се явяваме един вид пионерите в това изкуство. Успяхме за 5 години да отгледаме собствена публика. Хора, които разбират и правят нещата като нас. Само ще ви кажа, че първата година, когато бяхме във Врана, никой не вярваше, че ще дойдат хора във Врана. И аз ги предупреждавах с писма и те ми вика, стига глупости. И ето с дирекция култура, с Миро Боршуш, с други хора, които повярваха в нас, с Биляна Генова, това се случи. И ние създадохме изцяло нова култура, никога не идва в България, за супер възвишено изкуство, което кара хората да седат по 10 часа вътре. Но е адски трудно. И това е, което искам да кажа на хората, ако си мислите, че няма да преживеете трудности, не е верно. Ще бъде ужасно трудно през цялото време и през цялото време трябва да си спомняте тия неща. Сега ще ви кажа едно нещо, което мен ме води през целия път. Ако погледнеш напред и видиш колко задачи имаш, това те парализира. Но има една притча за един кон в гората, който ходи в една мъгла. И ездач му го пита, добре, братле, ти как знаеш къде отиваме? И коня вика, на мен ми е достатъчно да видя само следващата стъпка. Ето това е едно от нещата, които ни крепи. Ако ние знаем след утрешния ден какво трябва да направим, го правим. След това се разкрива следващата стъпка и следващата стъпка и следващата стъпка. Същия принцип го има казан от една руска психоложка, която подготви специалните части на руснаците и ги учи, примерно, когато не скочат с парашут и не им се отвори парашут, как да оцелеят, защото казва, че повечето умират във въздуха от стрес. И тя казва, извинявам се за вулгаризма, цитирам я пак, тя казва, не се ли гавете имате 15 минути до земята. В тия 15 минути това ви е времето, в което вие трябва да измислите какво да направите. Това е същия принцип като с коня. И ти удължаваш с по 15 минути живота си в кризата, докато не излезеш оттам. Тоест, какво се опитвам да ви кажа? Това можем сигурно една седмица или един месец да седим с Калина, да ви даваме истории, различни модели ментални на мислене. Но истината е, че те струват 0 лева в джоба са ви и ако започнете да ги събирате и да ги прилагате за себе си и трупате увереност, че успешно го правите, няма никакъв вариант накрая да не успеете и то даже по някой път не е в успеха, който сте искали, а в успеха, който ви е трябвал. Защото това са две различни неща. В крайна сметка, успявайки да правите това, което обичате, успявайки да следвате тези модели, които ти казваш, събирате даже обсесивно понякога, какво създава у вас като усещане и така чисто вътрешно, чувствате ли свобода и удовлетворение или имат все пак напрежение, че трябва да има следваща стъпка и трябва да има следваща стъпка и трябва да има следваща стъпка? Това е много интересен въпрос и отговора му всеки ден се променя. Буквално. В момента, буквално последните 4 дни, седим и размишляваме за това какво трябва да променим. Защото има някакви неща, които ни тровят и не сме щастливи от тях. Но в същото време, в голямата картина на нещата, връщане назад няма по никакъв начин, само път напред.
и ново осмисляне и ново стъпалце, на което да стъпим и да преминем нагоре. Тоест, това не е един отговор, който да го заковеш с пирон на стената и да си кажеш това е. И всъщност точно това през цялото време се опитваме да разясним, че цялото нещо е един процес. Това неспирен, той е всекидневен процес. Събуждаш се сутринта и започваш да размишляваш върху това днес какво ще направя малко по-добре от вчера. Ето ще ви разкажа нещо супер интимно, което е буквално 2 дни го мислиме с Калина. Забелязали сме, че примерно хората, които са от престъпния свят, имат един много интересен начин на мислене. Много прост. Не, че са прости или глупави или нещо такова, а много упростен. В който се гонят ясни, конкретни цели, доста такива обикновени наглед. И те успяват. Ние, тъй като сме експерти, нашите родители са експерти, нашите баби и дядовци са експерти, някак сами си самоусложняваме живота. И всъщност човек, когато наблюдава хората от тъмната страна, ясно, там няма да говорим за моралните измерения, но наблюдава техния начин на мислене и започва да вижда, че те имат модел, който е разкошен. Няма нужда сам да преследваш някакви безумни неща, които никой не ги разбира, които те погребват емоционално и финансово. Трябва да запазиш една много простичка базова логика и когато я имплементираш, нещата се получават. И ето това е нещо, което в момента мислиме, защото усилията да направим София Лайтс, ще ви го кажа така, представете си, че взимате един апартаментно оборище, залагате го с идеята, че хората ще си паднат по дзен стилистика и арменски дудук. Звучи абсурдно. Да. Да, обаче и всъщност бяхме такива, окей, има и друг начин. И в момента това правим. Създадохме уникална технология, която ни позволява да правим чудеса. Няма такава в света, с 10 години и сме изпреварили останалите хора в арт студия и така нататък. Тя наистина ни позволява в момента да правим чудеса. И бяхме такива, добре, ама ние винаги намираме най-сложния начин да ги монетизираме. Ето ги нашите приятели, познаваме ги, гледаме ги, те по толкова лесен начин монетизират. И затова ви казвам, това е един постоянен процес, в който всеки ден ние самите си правим критичен анализ, събуждаме се, казваме това не ни кефи, това го променяме. И тук Тони Робинс е велик. Кажи, не знам за кой говориш. Тони Робинс, който казва, случва и се това, което толерирате. Тоест, ако вие толерирате да сте стъкнали на едно место, да ви мачка шефа, всеки ден да сте в фрустрация от безмислието на ежедневието си, вие се съгласявате това да бъде така. Аз като бях още малък, аз знаех, че за мен корпорацията не е избор. И не толерирах в никакъв вариант и продължавам да не толерирам и с това съм известен, че аз работя с хора, не с структури, не с администрация, не с политици, работя с хора. Ако с един човек успяваме да вибрираме на едни нива и да гоним едни цели, не ме интересува нищо друго. Но който и да е, от която и да е институция, администрация да дойде и да каже аз ще го правя така, защото ние администрация, fuck off. Okay. Аз харесвам този начин на мислене, проповядвам го доколкото мога и ми харесва, че го изкарваме на преден план, защото според мен много често и наблюдавам по-млади от мен хора, които са в едно чудене колко точно могат да са смели. Колкото си искат. Това исках да... Колкото си искат. Те ще се объркат, ще паднат, ще станат, ще паднат, ще станат, но хората са го казали, губиш когато се предадеш. В NLP ще ви разкажа една много интересна история за Едисън и с кружката. 9999 пъти не я направи, те му казали, вие 9990 пъти се объркате. Той не 9999 пъти разбрах как не се прави. Тоест, имаш само обратна връзка, нямаш провал. Да. И ако разсъждаваш така, всичко става. Ето тук, например, културно различие. Обяснявам, чел съм го за разликата в Япония и в Щатите. В Щатите, като се провалиш и фалираш няколко пъти, те казват супер, кул, ти си много як. В Япония, като се провалиш, край финал, срам и напускаш.
Менталитета на японците не им позволява и в момента икономически те да са топ. Но менталитета на американците им позволява да се случат неща като Елон Мъск. Ето сега той се провали, излезе, стана най-мразеният човек. Това не му пречи да си увеличи 2 пъти парите. Да. И всъщност, когато човек го види това и всеки ден го наблюдаваме в масовите медии, човек си казва, окей, значи аз ако използвам същите модели на мислене, наистина мога да успея. Така че sky's the limit. Аз искам още едно нещо финално Разбира да се. кажа по тая тема. Колкото е важно човек да е постоянен в усилията си, също така толкова е важно и много, как да кажа, смело да взима резки завой. И когато вижда, че нещо не работи, не е за него, не има нужда от промяна, да не зацикля в повтаряне на едни и същи неща, а рязко да прави промяна. Аз, например, съм човек, който в ученическите си години 1 година се готвех да ставам лекар. Ходих на уроци по биология и по химия, инвестира цялото ми семейство в тези години. Това беше наистина инвестиция да се осигури тая възможност за мен. И буквално 2 месеца преди изпита, аз се събудих една събота сутрин, седнах на закуска и казах, мамо, аз всъщност няма да кандидатствам медицина. За гигантска радост съм в такова семейство отгледана, където просто ми казаха, добре, няма проблеми, каквото искаш такова. Но мисълта ми е, че човек трябва да бъде достатъчно смел и открит спрямо себе си, да може наистина в някакви моменти важни в живота да си казвам, и това просто не е за мен. Нищо, че си положил усилите, нищо, че си дал парите, нищо, че си изкарал 3 години, вече време си инвестирал в нещо. Като видиш, че то те кара в задънена улица, просто казваш, окей, move on, сменям, отивам в друга посока. И това не трябва да го има този момент на самобичуване, на вина, на някакво такова ужасно, нали, вътрешно преживяване. Това е просто живота. Нищо фатално не се е случило. Защото наистина има го този модел, който се предава през поколенията и образователната система в България много така системно го налага, че като тръгнеш по една пътечка и ти трябва да вървиш по нея и да си караш там и това е. Няма такова нещо. И пак в тази връзка, моето образование във Франция беше едно от нещата, които най-много ме потреса, когато отидох да уча във Франция, преди много години назад във времето. Тогава тук нямаше такава концепция, не съществуваше. Как ти се записваш 1-а година в университета да учиш, например, география или не знам, нещо, икономика, изкарваш 1-та година, виждаш, че това не е твоето нещо и след това се записваш следващата година, 1-а година, мода. И няма никакъв проблем с това. Това масово го практикуваха тогава, преди много години назад във времето, хората във Франция. На мене ми се стори потресаващо. Защото тук, нали, ти отиваш, кандидатстваш, бориш се, влизаш в университета и някак си, това е вече, ще ставам юрист. Да. Но ти може да нямаш нищо общо, това да не е твоето, просто да сте избутали там и ти така. А там имаше тая култура на това, че няма никакъв проблем. Искаш да пробваш това, пробваш. Не е твоето, тогава ще пробваш друго. Което е изключително важно и всъщност това е също един метод и модел на поведение, в който когато ти не си сигурен какво искаш, защото връщам се една стъпка назад към това, че трябва да се целеположиш, да имаш някаква посока и така нататък. Някой път може да нямаш посока. Но най-важното е да не спираш да действаш. И да пробваш. Да, защото дори чрез отрицание можеш да разбереш какво не е за теб и така да се насочиш в посоката какво всъщност е това, което искаш да правиш в живота. Така че има различни начини как да постигнеш крайната цел, която е да намериш нещо, някакво занимание в живота си, което да те кара да се чувстваш щастлив и доволен, практикувайки го всеки ден. В допълнение просто има една много готина мисъл, не си спомням на кого, но просто ми изкочи в главата, докато си говорим с вас, че въпреки всичко, въпреки моделите и така нататък, все пак ако искаш някакъв вид промяна, трябва да поканиш и малко хаос. Сърфирането в хаоса е неизбежно. И това пак е стария соцмодел, защото съм 7-9 набори и съм хванал малко от това време. Това беше такъв, че един приятел се смее много.
Той беше завършил Киров и казвал, плетох си кошницата. Ти си такъв, братле, ти си на 18 години, завършил си някакъв техникум. Какво значи оплетох си кошницата? Обаче, виждате ли онова време как ни караше да мислим? Завършил си това и цял живот си електротехник. Вече няма такова нещо. И пак ви казвам, да има нужда от електротехника. някой от най-великите хора, Куентин Тарантино е продал видеокасети цял живот преди в един момент да каже, аз мога да правя филми. И сега ще ви разсмея с нещо много голямо, като направихме първата инсталация в София Лайтс. И аз бях такъв, ние сме на световно ниво. Прецизността, вниманието към всеки детайл, сигурен съм, че сме на световно ниво, обаче няма как да излезе публично да го кажа, защото то си има диагноза за такива хора. И минаха 3-4 години, работихме с чужди артисти и в един момент, сега вече мога гордо да го кажа, защото видях, че маниащината, която ние влагаме вътре във всеки един наш проект, да не се чува звук, да не се чува това, да внимаваме онова, как влиза, къде излиза, всъщност никой друг не я прави. Да, истината е, че хората не вярват, ама просто да си мислиш, абе това може ли да стане, пробваш и оп, то става, извън си номер 1. И другите седат на лекция и питат, добре, как става? Ами трябва да пробвате, пичове. Всичко, което мисли, че е малумно, да пробвате. Някои от най-малумните идеи, които съм чувал, работят. И мен затова, като ми питат, това ще сработи ли, ми не знам. В смисъл, ти си го измислил, давай, играй и може и да сработи. Крайна сметка, ако е глупаво и е тъпо, не е глупаво. Тоест, ако е глупаво и работи, не е глупаво. Една приказка, че най-много пари се правят от най-тъпите неща. Момчетата с тоалетната пред Централна гара караха СЛК. Ти може да си велик професор, художник, но не караш СЛК, нали? Виждаш ли колко е нелеп? Да. Виждаш ли как живеем в едни стереотипи? Затова ви казах, престъпниците всъщност трябва да се изучават. Защото техните модели на мислене, ако се добавят към 20 години академичен опит, може да се случат невероятни неща. Преди да минем към въпросите от нашата публика, защото съм убеден, че ще има такива, заявявам го смело, ако няма такива, ще чувствам много тъпо после. Но финално по един съвет от всеки един от вас към всеки, който изпитва някакъв тип страх или притеснение, да направи и една крачка в момента в някаква посока. Ще цитирам японците и самураите. Няма как да победиш, ако не си приел, че ще умреш. Няма как да не се засилиш към страха си с абсолютното лудост и осъзнаване, че какво от това? Какво от това? На кой му пука? Някои от най-великите хора се обясняват, че като поостареят към 60-те години, разбират, че на никой не му пука за тях. В смисъл, илюзията, че някой се интересува от теб, особено в това време, абсолютно. Никой за никого не се интересува. Всеки има един кръг от 4-5 човека, за които му пука и останалите са просто шум. Съответно, ти да се провалиш, so what? Така че просто се засилваш към страха си и действаш. Това е. Аз абсолютно подкрепям това, което Ясен каза, защото наистина го вярвам с цялото си сърце. Калина има фобия да говори пред хора. Едва съм убедил да дойде тук. Тя не иска да говори пред хора. Тук в момента правя нещо, което по принцип не бих направила. И се справяш брилянтно. Благодаря. Аз съм, как да кажа, най-грозен и дебела част и затова е явно от неизбежно, защото никой от артистите, с които работиме, не иска да говори. Само аз говорих вече 15 години и повече и някак се рутинирах, но Калина изпада в ужас от говорене пред публика. Това е нейният страх, който тя току-що е приела и се засилила към него. Благодаря за което. Ръкопляскания и дайте. Тоест, с главата напред и каквото стане. Винаги. Да. И страха е илюзия. И последното нещо, което искам да кажа, сега хората ще кажат, тук стана езотерично и сектантско, но истината е, че има логика, има рацио и това рацио не е само в материалния свят, има духовен свят. Има ужасно много мъдрост от древните и когато човек влезе в фида си, вкара този интерес. Ще ви кажа нещо, което вчера с нощи буквално ми излезе в фида за един монах, който се връща в пещерата си и тя била пълна с демони. И той започва да ги плаши и те ставали повече, да прави церемонии, молитви и те ставали още повече. И в един момент казва на демони си, ще пиеме чай заедно и те изчезнали. Останал само един огромен.
И той бил такъв, не можел да се справи с него, накрая как си сложил главата в устата му и казал, окей, изяж ме. И тогава демона е изчезнал. Това не е ли същото, което ти разказах преди? Абсолютно. Абсолютно също. Да. Така че, гайс, страховете и страха е илюзия, която ние сме програмирани от родителите си, от обществото и така нататък. В момента, в който излезеш извън тази илюзия, си неограничен. Да, разбира се, ако си 160 кг не става за скално катеране, но си неограничен. Можеш пък да станеш осигуряващ скални катерачи. Да, той, който държи въжето. Ето, точно това е истинския начин на мисля. Виж, вече има ефект. Да. Супер. Да дадем възможност на някой от публиката, ако иска да зададе въпрос към нашите прекрасни гости, каквото те интересува спрямо. Спрях да... чувам се. Така, да, ако някой има, тук има въпрос. Май не сте чува обаче. Добре. Исках да попитам дали има начин, т.е. сигурно има начин, но какъв е той да предадеш този майндсет на growth mindset, да го предадеш на другите, тъй като аз съм точно по темата медицина се сетих една приятелка, тъй като тази година съм 12 клас, която иска да кандидатства медицина, поне искаше. И от 2-3 години ходи постоянно на уроци и разказва колко са скъпи уроците, каква наистина е инвестиция, както вие казахте. И сега напоследък я виждам как просто как стат тема и така седи долу гледа и някакво не знам, аз не съм сигурна. И аз казвам, добре тогава, нали, пробвай нещо друго толкова малко и не че изпуснам момента, но присочи тази година кандидатствам, просто казвам, добре, вземи си една година почивка, например. И се казвам, не мога. Толкова много пари сме платили, смисъл, аз трябва да го направя, не може, вече е късно, минал е момент. И аз, нали, нямам такъв психологически професионален опит да знам как да се справя с ситуацията, но има ли начин, по който този начин на майндсет и това мислене за проба грешка може да се предаде на останалите? Има, да. Да отвори Gemini, не се шегувам, това е супер сериозно, да си плати $20 или там евро, колкото струва платения профил и да започне да си общува с Gemini. Защото, ако щете ми вярвайте, 90% от проблема за първите 3 часа ще бъде осъзнат от нея и ще го реши. И не се шегувам. В смисъл, ето сега това забравих да ви кажа за AI-а. Повечето хора живеят с някакво пълно неразбиране, що е този изкуствен интелект. Това е някакъв статистически модел, то ти отгатва трето, пето. Абсурдно е. В смисъл, трябва да знаете, че нашето знание е анализирано и кодифицирано математически. И наглед неща, които нямат смисъл. Примерно сега, ако ви кажа, извадете бутилката от чашата. И ти ще кажеш, какво ми говориш Яска. Но за AI това има смисъл. И той го прави. И в момента, в който знаете, че цялото човешко знание е вътре и е кодирано, буквално ви казвам, имате проблем, отваряте Gemini, защото ChatGPT напоследък се държи като пиян руснак, честно казвам, който си измисля, но отваряте Gemini и започвате да си говорите и да си пишете и той ще ви даде смислови зранца, опорни точки, посоки за разсъждения, които ако вие след това ги проверите лично, няма да повярвате какво се случи. Защото пак ви казвам, само ще ви дам един пример. Когато ние правим Sophia Lights, ние на практика създаваме ритуали. И това е нашата цел. Да правим инсталации, които да са десетки километри мащабни, за да създадем усещането, че ти се сливаш с Бога, например. И невидимите нишки, една от нашите първи инсталации, разбрахме и то с чат с AI-а, разбрахме, че всъщност сме пресъздали техника за медитация. Тя е абсолютно статична, статични лазерни лъчи с статични сфери на Земята, които просто пулсират. И идеята беше, че те са съвършени форми. Линията и сферата с абсолютно несъвършените форми на природата. И в момента, в който това го направихме по време на COVID, и в момента, в който ти влезеш в това пространство, и то няколко стотин декара, и просто застанеш вътре, изведнъж даваш на пауза. И всъщност разбрахме, че ние сме повторили медитация, но това ни го каза AI. Защо?
Защото AI, например, може да вземе български ритуал с аборигенски ритуал, с японски ритуал и да ги събере и да каже ми да, това е еди какво си, което вербално ниво ти не можеш да го направиш. Затова ви казвам, вашата приятелка, първото нещо, което трябва да направи, да се обърне в момента в AI, който има цялото знание на света и да каже имам той и той проблем, какво да правя. Аз имам друго решение. Супер. Това пак е техника, която практикуваме, когато трябва да вземем решение и не знаем в коя посока да тръгнем. Рисуваме си най-лошия сценарий и в двете посоки. Кое е най-лошото нещо, което може да се случи, ако избереш медицината, или кое е най-лошото нещо, което може да се случи, ако не избереш медицината. И съответно, като проиграеш мисловно тая цялата хипотеза, много бързо и много по-лесно стават нещата. Защото аз съм човек, който съм се отказала от медицината по подобен начин. В крайна сметка това са едни пари. А комитмента и следването по медицина е изключително сериозен ангажимент. Само да ви кажа, нейният Войчо е топ лекар български, супер известен. Половината ми семейство са лекари. Знам за какво става дума. Затова казвам, това е много проста техника, която много, много добре работи. Това беше и техника, която приложих, когато трябваше да взема решение, оставам или не оставам. И просто като си представих какво трябва да продължа да правя като остана и какви са опциите ми, когато и какво най-лошо може да се случи, ако остана, и какво най-лошо може да се случи, ако си тръгна. И в един момент си казах, нищо чак пък толкова лошо няма да се случи, ако си тръгна от МТЛ. Супер. Надявам се, било изчерпателно. Даже получи от двамата вариант. Има ли още въпроси от публиката? Тук зад мен има. Здравейте. Казахте, че сте имали предложения за колаборация от разни големи компании, които сте отказвали, защото не усещате, че вибрациите ви съвпадат. И се чудех дали между вас двамата понякога има разногласия в професионален. През цялото време. Мазало е. Истината е, че това, което сега го правиме с кафето, колата на масичка, ние си имаме термин за него и го наричаме да бълбукаме. Всъщност, това да седите заедно, да спорите, но не е спор с цел да се нараните или да се себеизтъквате или да утолите егото си, а спор с цел да откриете истината. Може да продължи дни. И така се раждат нещата. Всъщност всичко, което сме създали, не се ражда пред бялата дъска в офиса или в някаква конферентна зала, се ражда на кафе с близки до вибрация хора. И така стават нещата. И ние така решаваме нашите спорове. Може да спориме по 6 месеца за нещо. Но ние знаеме, че не го правиме, пак казвам, да се нараним, ние го правим, за да откриеме коя е следващата правна стъпка, защото при нас една грешка значи примерно 30 000 евро минус. Което колко български студия могат да си позволят да правят така. Занимаващи се с изкуство, говоря, защото не си бензиностанция или примерно Телеком, където печелиш 1 милиард на година. Непрекъснато. Добре, още някъде има ли въпроси? Тук. Здравейте. Чакай сега. Така, въпросът ми е, вие ли до края на живота ли искате да се занимавате с София Лайтс и след него искате ли да предадете щафетата на някой друг или искате това да си е само вашето нещо? Аз ще отговоря. Първо един такъв мечтателски отговор ще ви дам. В края на събитие, когато имаме това щастие да го приключиш, защото това е най-щастливия момент, когато го измислиш и следващия, когато го приключиш. Като с яхтите, да си щастлив, като си купиш и щастлив да си я продадеш. Имам план, който ме държи психически и то е как живея на гръцки остров по джапанки. Имам 2 тениски, едни гащи и единственото, с което се занимаваме 2 пъти годината, да фасилитирам лодка да пристигне и да отида някъде друга. И това ми е мечтателския сън, който ме успокоява. Иначе то е на периоди, но истината е, че сега си давам сметка покрай сина ми и покрай децата, с които работим,
че искаме да върнем обратно знание, защото на нас също много хора са ни помагали през целия ни път. Имена, които няма да споменавам, но то е българска компания, технологична, световно известна. 4 пъти, 5 пъти сме се виждали с един основателите и той всеки път в тия 4-5 пъти ни е казал думички по няколко изречения, които са ни спасявали живота. Това е като да си в пустинята и някой да ти посочи къде е оазиса. Той ти спасява живота. Та в този смисъл, ето сега сме получили тази покана. Никога не сме мислили, че ще получим такава покана и честно да кажа, повечето пъти сме ги отказвали по други поводи медийните участия, но в един момент решихме, че има смисъл тази капчица знания, която ние имаме, да дадем на други хора, за да могат те да продължат нататък. Защото в нашето общество, ако забравиме менталитета на миналото и грешките на миналото, аз вярвам, че ние може да бъдем едно изключително общество, защото и сега го видяхме и в този проект. Ние, българите, имаме много проблеми и много недостатъци. И като ходим в Гърция, гледаме да няма други български коли, но всъщност сме изключителни. Защото имаме дълбочина, имаме любов все още запазена в сърцата си, пукани, макар да се мразиме на едно повърхностно ниво, на едно дълбоко ниво ни пука и това се видя по време на COVID-кризата. Как най-различни хора искаха да помагат на други хора с риск за живота си. И всъщност вярвам, че ако ние даваме както на нас ни е дадено, можем да променим света. Има ли още някой, който иска да се включи с въпрос, нещо, което го интересува, да поиска съвет? По какъв начин съставихте вашия финансов план, защото това е изключително важно предвид икономическото състояние в момента, лихвите и всичко свързано с това. Защото идеи може да имам изключително много, всеки има идеи. Аз с компании от хора, с които преди се виждах, вече не излизам с тях, защото говорят само за идеи, но нямат финансовата възможност да го направят, защото примерно плащат ипотека или плащат наем, което не е никак малко, примерно 1600 или 800 лева на месец. И може да има много ентусиазъм, може да има много идеи, но по какъв начин се справихте с финансовата част? Лудост. Абсолютна лудост. Аз искам тук да допълня нещо. Това е много хубав въпрос и много важен, защото наистина това е факт. Много идеи, изпълнението, тая крачка между идеите и изпълнението е много трудна. Не е никак лесна. Всъщност най-важният момент е момента, в който ти натрупаш някакъв минимален, първоначален ресурс, с който да започнеш да оперираш. Независимо в коя сфера на дейност. И трябва да си направиш план. Как можеш да го направиш това? И като казвам ресурс, не е задължително ресурса да е финансов. Защото ресурсът ти може да бъде експертиза, която ти можеш много бързо да натрупаш, за да почнеш бързо да продаваш. Тоест, тук се изисква малко прагматично мислене. И лудост едновременно. И лудост едновременно. Да, наистина. Burn the Boats. Тони Робинс Великия казва една много интересна история за морската пехота, когато атакуват острови. Аз съм изкушен от войната като тема и през целия си живот съм изследвал всичко, свързано с специални части, война и така нататък. Ричард Марчинко и неговите книги ми промениха живота. Та идеята е следната. Отиваш да нападаш един остров, като спреш, гориш лодките. Тоест няма връщане назад. Тоест влизаш вътре с единствената идея, че единственият вариант е да успечелиш. И ако някой ти каже нещо друго, не работи. Всички предприемачи, които са били там, са казали, окей, имам 500 000, 100 000, 5 000, 1000 лева, но ги слагам. И не ме интересува, че ще ги загубя. И тук е много важен този момент с лайфстайл. Защото аз това го забелязвам сред младите хора. Те много бързо искат да получат и да си осигурят лайфстайла, който смятат, че им се полага и който смятат, че им хареса. Което е супер. Но ако искаш да бъдеш предприемач, един от най-простите начини да генерираш някакъв първоначален малък ресурс, с който да можеш да започнеш да оперираш, е просто да си свиеш лайфстайл. То е просто аритметика. Да харчиш по-малко, отколкото получаваш. И просто да спестиш едни средства.
Знам, че живота е много скъп, че всичко е много трудно и така нататък. Никога не е било лесно. На никой не му е било лесно, но изключително е проста математиката. Вместо да ходиш да ядеш навън, си купуваш и си готвиш кюфтетата вкъщи. Вместо да пиеш кафе с приятелите, си носиш в термосчут вкъщи. Вместо на обяда в офиса да излезеш и да хапнете с колегите, ти си носиш сандвичко. Това в България изглежда, че си лузър. Не звучи фотогенично, не звучи секси, не е глямъръс, но това е начина, по който да се случат нещата. Вместо да си купиш BMW, да си купиш Toyota Yaris, е напълно окей. И да инвестираш в AI, например, в абонамент за AI или абонамент за YouTube, да си махнеш рекламите, за да ги гледаш видеята без реклами. Казвам ви, гайс, ако почнеш най-великите хора като Уорън Бъфет, като чак, че му забравих името на основателя, CEO-то на Netflix. Той казва, аз не мога да повярвам как излизат и ядат обеди по $50, а нямат пари и са на заплата. В смисъл, ние имаме това ни е проблема на Балканите и то особено на българите, че ние сме супер позиори в това да демонстрираме нещо, което не е. Не ни интересува колко пари ще потънеме, но си купуваме кола, която после не може да ни платим ремонт. Не са така хората навън. Калина, като беше студентка, живееше в едно малко слугинско помещение, в което преди това живееше с дъщерята на едни свръхбогати хора. Тя разбра, че тези хора са свръхбогати, когато дойдоха на нашата сватба. Аз буквално 3 години живях в къщата им на тези хора и разбрах, че те са мултимилионери, когато те дойдоха тук и съвсем случайно се заговорихме и те ми обясниха как притежават 16 апартамента в Париж. И аз щях да падна от стола. Тези хора живееха супер скромен живот, ама супер нормален, скромен живот, каквото моето семейство в България живееше. Защо? Те могат ли да си позволят тежки луксозни мерцедеси и ремонти за по 20 000 евро? Могат. Искат ли да го правят? Нещо, защото е тъпо. Скарат Peugeot 206, купуват играчки на внучето си втора употреба, което са всички български баби, този, каква е цития? Не, той знае, че тази играчка има живот на полуразпад 3 часа. За какво да даде 200 евро за 3 часа? И точно тази практичност на нас тук ни липсва. И ти в един момент си такъв, докато си купиш телефона, маратонките и колата, и ти си вече с щета финансова, която трябва да оправя следващите 10 години. За какъв предприемач говорим? Това е простия отговор. Не е секси. Не е секси. Но работи. Има ли още въпроси? Не, то беше потискаш и не искат да питат повече. Там има един. Здравейте! Аз имам интерес да разбера повече за това какво се случва с арт-инсталациите, веднъж, когато събитието вече е приключило. Използвате ли ги отново? Да, използваме ги начин? И е ужасно гаден процес, защото трябва да ги изчистиме и подредиме. И ни отнема 3 месеца психически да се събереме, за да си го причиниме това нещо. Но иначе едно от ноу-хауто, което имаме, е, че ние правиме оборудване, което е много компактно и ни позволява буквално да вземем стотици декари. И то е reusable, в смисъл не еднократно. Сега работихме с австралийката, с нейните гигантски неща, Аманда Парър, но това беше още един начин да разберем, че не е това нашето нещо. В смисъл, тези гигантски, тежки, тромави неща, които изискват невероятно много грижи, е посока точно за това, да ви казах в началото, след първото събитие аз си мислех, че сме гениални, те викат ти си луд, а сега вече знаем, че сме гениални. Просто създаваме инсталации, които са удобни за съхранение, транспортиране и грижа. Още докато ги измисляме. Практически си представяме как ще живеят и след това. Ето вижте, тук сме в малка зала и микрофоните се дънат. Сега го умножете по 1000 това нещо и излезте навънка да ви духат ветрове и неща. Адски е сложно и трудно това, което правим и наистина се налага да мислиме на много стратегическо ниво във всяко едно решение, защото грешките са плюс 2000 клякания. И минус е колко си 1000 евро. Да. Когато залог е голям, нещата стават малко
сложни. Мащаба прави нещата изключително сложни. Добре, мисля, че не видях да има други желащи за въпроси, така че преди официално да дадем финал на нашето събитие, което не приключва с финала, защото ние ще останем тук и ще можем да си поговорим още. Искам да поканя при нас страхотните Деси Темелкова и Надежда Герова от дирекция спорт и младежки дейности, двигателя на това събитие, без които подобно нещо не би могло да бъде възможно. И само да питам за операторите да се изправим всички, май ще е по-удобно, Може ли да взема нечи микрофон, моля? Много ви благодаря. Само да се разменим. Да. Няма да отнема много от времето. Благодаря на тази прекрасна публика, благодаря на тия млади хора. Но преди всичко в този важен ден за България, важен е, няма какво се лъжем, дано този вод, това, което правят българите днес, на вас да ви е повлияло тези хора, какво са отправили към вас като послание, защото те го направиха доста добре, доста по-добре от редица политици, между другото. Съумяха да запалят в мен, не знам какво става за вас. Благодаря ви, че сте толкова прекрасни, че сте толкова чисти. Не, аз съм го познавам от много време и съм видяла, много неща съм видяла, но едно нещо съм разбрала, не се отказва никога. Съпругата му така не помня, но съм я виждала със сигурност. Благодаря ви, че станахте част от нашата инициатива. Там е мотора на тази инициатива, Надежда Герова, с нейния екип съответно. Аз помагам само. Не се отказвайте, бъдете пример. Продължавайте да бъдете такъв пример, а вие не се отказвайте пък изобщо. Напротив, налазвайте ги, работете по начин, по който те ви показват. И сега имате специален комплимент от кмета на София. Ние ви благодарим. Много благодаря. За нас беше истинско удоволствие да сме тук и честно казано, никога не съм си мислил, че ще правя това, което правя, но ми хареса. И разбира се, финално все пак отново да благодарим на нашите партньори преди да си направим снимките. Менеджер Медиа, Сцена Централни хали, Fitness и Next Level, УНСС, Кока-Кола и Dolce Gusto. Следващото издание на София Up ще бъде на 17 май. Там ще си говорим за изкуствен интелект, между другото. Записванията ще са отворени още от утре. И ще помолим нашата публика да се съберем така, да си направим една обща снимка на нашето страхотно събитие. На вас ви благодаря за страхотния разговор, наистина. Благодарим.